Здравейте, в неделя започва Говори сега. Аз съм Майя Костадинова, ето с кого ще ви срещнем днес. Идва ли нова епоха в българската политика? За Борисов, Радев, БСП, ДПС и новите политически проекти. Говори президентът в периода 2002-2012 Георги Първанов. Кои са възможните коалиции след изборите и как партията на Слави Трифонов вижда бъдещето си в следващия парламент? Любомир Каримански от Има такъв народ. Кой предложи професор Анастас Герджиков за кандидат-президент на ГЕРБ? Бившият министър на образованието Красимир Вълчев от партията на Борисов говори в студиото. Волен Сидеров отново иска да е президент. Какво предлагат кандидатите на Атака? Гостува номинираната за вице-президент Магдалена Ташева. Изкуство и приятелство. Вежди Рашидов, Мариус Донкин и Аделина Филева се срещат при Ейшесали. Тя има 19 книги, а творчеството й е преведено на 55 различни езика. Тя е сред най-продаваните автори в света. Феминистка и активист за правата на жените. Тя е Елиф Шафак. И говори с Детелина Кауфова. Политика започваме. Неизвестните покрай президентските избори изглежда са все по-малко. Професор Анастас Герджиков и генерал Румен Радев изглежда пък ще влязат в много сериозна битка. От вчера в борбата вече и председателят на Върховния касационен съд Лозан Панов. През седмицата действащия държавен глава си пожела обаче друг съперник. Румен Радев призова лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов да спре да използва партията си за щит, да защити честта и лично да се пребори за президентския пост. Ситуацията силно напомня на друга битка. През 2009 и 2010 година, като премиер, Бойко Борисов призоваваше многократно тогавашния президент Георги Първанов да се изправи срещу него, но на парламентарните избори. Да си припомним двете ситуации. Аз мисля, че е крайно време господин Борисов да престане да използва своята партия като щит и да защити честта и като се кандидатира за президент. Казал съм, веднага избори. Да излиза и Първанов и всичките избори. Отказваме се ние от мандата, той от мандата и решаваме проблема, ако има такъв. И така е президента в периода 2002-2012. Георги Първанов е при нас. Добре дошли, господин Първанов. Благодаря. Добре. Спомняте ли си този призив на Борисов? Колко пъти ви караше да се откажете от президентството и да излезете срещу него в битка? Но вие не го направихте. Аз му отговорих много спокойно тогава, че не съм аз този, който ще хвърли страната в хаос, като оставим двете институции обезглавени, за да удовлетворим някакви лични амбиции и страсти. Но това, което сега виждаме, в някаква степен повтаря, макар и с обратен знак случилото се 2010 година. Радев, новия Борисов ли е? Знаете ли, като добавим към този цитат, който прозвуча, и един друг, който чух за полата на госпожа Чатчева, извинявам се, че аз го казвам, разбира се, имаше отговори от другата страна, това показва, че дебата загрубя. И на мен ми е даже малко тъжно, че президента Радев изостави необходимия утвърдения президентски език и имам чувството, че Радев, късния Радев, вече прилича на ранния Борисов. Късния Радев е ранния Борисов. Означава ли това изглежда обаче, че според вас ерата Борисов вече свършва? Ако гледаме социологическите данни, би било прибързано да направим такъв извод. И все пак аз мисля, че настроенията в обществото, сред хората, са в тази посока. Да, ГЕРБ има висок резултат. Вероятно на предстоящите избори може би ще победи. Но връщането на Борисов не е приемливо към днешна дата. Така че той трябва да остане на резервната скамейка, впрочем, както и ГЕРБ като цяло. Това е моята теза. Тя е отдавна, под повече от година. Аз си спомням в едно друго интервю, ми казах се точно това, че добрият ход за ГЕРБ е да останат на резервната скамейка и да чакат някое друго по-добро раздаване на картите. Те изчакаха обаче. Чакаха два пъти. Не се случи. Да, беше
твърде късо времето обаче на двата парламента. Това е едно. Второ, всъщност това, което аз казвам, не се отнася само за ГЕРБ. Призивам и към останалите партии, които очевидно ще търсят конфигурация помежду си, дано да я намерят и да не я намират в тази плоскост, която в момента се развива. Статуквото и промяната, това е една измислена битка, една, аз често го повтарям, една тебеширена линия, която е прокарана между двата типа партии. И в крайна сметка ще се съберат в бъдещия парламент, няма да се разберат и ще потретим, или не знам за кой път ще отидем на избори. Преди да стигнат до парламента, обаче трябва да минат и през едни президентски избори. Стана ли интересна битката, господин Първанов, в момента? Битката за президент. Стана интересно състезание. Това са... Не обичам тази дума битка. Бил съм върховен главнокомандващ, но в моя речник не е имало битка, война и други подобни. И винаги съм съветвал колегите, независимо от коя страна на Дундуков, да не го използват. Но без съмнение става интересно. Имаме един президент, който стои добре, относително добре. Имаме конкуренция, основна конкуренция в лицето на професор Герджиков, който вдъхва респект, поне аз за себе си мога да го кажа. Техните вице-президенти също събират симпатии. Разбира се, не бива да подценяваме и останалите кандидат-президентски двойки. Те могат да разбъркат картите. Могат да създадат усложнение в кампанията. В какъв аспект обаче го казвате това? Ето, имаме председателя на Върховния касационен съд Лозан Панов. Виждаме, че така Демократична България, знаем, че има симпатии към него. Очакваме през тази седмица да кажат дали ще го подкрепят. Той също беше издигнат от инициативен комитет. Очаквате ли това да затрудни битката, дума, която вие не харесвате, и всъщност да се стигне наистина до балотаж, балотаж, който пък вече да е малко по-трудно при него решаването на това, кой ще спечели? С появата на Лозан Панов балотажа става твърде възможен. Това е едно. Второ, ако се върнем на основните кандидатури, да, фаворит е без съмнение президента Радев, но и професор Герджиков има своите качества. А президентските избори винаги са били непредсказуеми. Ако ми позволите да върна 20 години лентата назад, когато аз бях 40 дни преди изборите, бях на 15-то място по рейтинг, според социолозите, и взех, че спечелих президентските избори. Всичко се случва. А искате ли да припомним и какво се случи 2006 година, когато срещу вас пък се изправи Неделчо Баронов, покойния тогава председател на Конституционния съд? Кажете ни какво се случи. Припомнете ни. Той беше кандидат на дясното, вие на лявото. Професор Баронов беше един добър човек, мога да кажа. Може би добър конституционалист. За друго време, вероятно, силна кандидатура, но към този момент това не се получи. И даже мога да призная сега от дистанцията на времето, ние положихме немалко усилия, за да можем да вдигнем неговия рейтинг. В това число организирахме лични, персонални дебати помежду нас двамата, за да може той да измести от второто място господин Сидеров. Това не се случи, така че ние с Волен се видяхме. Припомним, на балотажа отидахте вие и Волен Сидеров. Да, точно така беше. А председателя на Конституционния съд тогава не успя да стигне до него. Това само за да покажем колко неясна е президентската битка и винаги е била така. Абсолютно. Дайте обаче чисто политически, защото вие ги разбирате нещата повече. У нас сякаш основните политически играчи и лидери на големите партии винаги се оттегляте. Вие се оттегляте, ставате почетни председатели или просто така сте лидери в сянка, избутвате по-младите напред, поне така твърдите. Но ролята ви сякаш не намалява. Защо у нас винаги се случва така, че отзад има някой, който подпомага всички тези политически процеси? Разбира се, че визирам и вас, и господин Ахмед Доган, и така доста господин Иван Костов. В това няма нищо лошо. Всеки, както спорта, впрочем, всеки политик трябва да усети кога му е дошло времето да се оттегли, да направи крачка две назад и разбира се да помага. Аз винаги съм казал, че аз се отдръпвам от оперативната политика,
оставям я на по-младите, пък с което мога ще помагам. Има един класически пример за оттегляне. Това беше при Александър Лилов, края на 91-а година, когато той се оттегли. Избран беше млад лидер в лицето на Жан Виденов, а професор Лилов оглави стратегическия център, който ние създадахме. Спокойно, кротко и Лилов помагаше много. Понякога и в това си усърдие създаваше проблеми на по-младите, но нека, това е интересно. Аз гледам позитивно на една такава тенденция. Продължавате ли все още да се бъркате и да участвате в така големите процеси в българската политика? Да се бъркам, не, че очаквам да ми признаете и да кажете да. Не, но интересно, все пак. Аз това, което съм казал много пъти, не поискани съвети не давам, но на определени моменти съм имал една, може би дори и важна роля. Сега мога да го кажа, тъй като тези избори отминаха, на предишните избори аз събрах в някаква степен БСП и АБВ. Всичко тръгна от един мой разговор с госпожа Корнелия Нинова. А вие защо не я харесвахте за министър-председател? Пак си го спомням от едно интервю, което бях взела с вас. Казахте, че категорично тя не става за министър-председател. Е, послуша ли ви Корнелия Нинова и отказа ли се, каквото и да се случи с БСП, да тя да бъде кандидата за премиер? Вижте, в политиката не сме да се харесваме и да се обичаме. Има принципи, има и в крайна сметка задачи, които стоят над всичко. Понеже подхванахме темата за левицата, няколко думи да кажа. Левицата се представя на последните избори не зле. Говоря като присъствие. Имаха, може би, дори силни събития и мероприятия. И все пак резултатът беше недобър, неблагоприятен. Защо? Значи, промени трябва да има. Аз бих препоръчал, въпреки че сега вече е късно да се правят радикални промени, едно отваряне на левицата, ново. Твърде скромно беше това, което беше направено на предишните парламентарни избори, но останаха земеделци, социал-демократи, които могат да бъдат привлечени. Вътре в самата партия има хора, ярки, силни имена, които преходът помни и които може би дори незаслужено бяха огорчени, нищо по-естествено това да бъдат приобщени отново. Аз съм го правил това и с Татяна Дончева, с Овчаров и с кого ли не. И най-сетне, много са нещата, които бих могъл да кажа, но аз имам една идея, която ще споделим, макар че може би и там е твърде късно. Аз смятам, че левицата трябваше да номинира свой кандидат за премиер. Така, както стана в Германия. Както става, впрочем. На вътрешни избори. Моля? На вътрешни избори, преди това. На вътрешни избори, но всички на редовните парламентарните избори знаят кой ще бъде канцлера в Германия. Тримата основни кандидати сега бяха в водовъртежа на битката в Германия. Смятам, че от това левицата само може да печели, защото един такъв човек, няма да спекулирам да казвам имена, би могъл да даде добавена стойност към това, което прави ръководството на Позитано. Вие предложихте ли го на Корнелия Нинова? Да. Тя какво ви отговори? Нищо не ми отговори, но както се казва в шахмата, вероятно сме отложили партията с записан ход. Т.е. за едно друго време. Ще видим какъв е бил ходът. Ще участвате ли заедно с БСП на следващите избори, на тези, които са на 14 ноември? Заедно ли ще бъдете в коалиция? И съответно, каква е вашата позиция по отношение на неясната подкрепа на БСП към Румен Радев? Вие лично, АБВ, подкрепят ли президента Радев? Тук са няколко въпроса. Информацията ми е, че вече имаме разбирателство и на новите избори АБВ ще участва с БСП, така както и на предишната. Разбира се, скромно, но по-важно е да дадем своя принос при организацията и провеждането на кампанията и евентуално... Какво означава скромно? Няма да сте в листите? Поне не, като имаме видач, водач на листа. Къде? В Хасково, както и на предишните избори. Така че това е някаква стъпка в тази посока.
Надявам се тя да бъде разширявана. Не само с нас. Отново ще кажа, аз се радвам, че АБВ и БСП се събират, но искам да видя вътре широка палитра. По мое време Коалиция за България имаше 16 партии. Обрахме всичко, което е наляво от центъра. И споменахте преди малко Татяна Дончева. Майя Манолова, към тях ли да се обърне Корнелия Нинова? Призовавате ли? Не. Там очевидно на етапа изборна кампания няма да има разбирателство и не бива да се насилват нещата. Впрочем, понеже чувам сега анонси за подписване на предизборни споразумения за следизборно взаимодействие. Продължаваме промяната, обяви, че ще подпише да с Демократична България и ние идваме. Да. Аз с моя скромен опит в политиката мога да кажа, че смисъл на една кампания е да се разграничим. Затова подобни анонси, изпреварващи, по-скоро объркват хората. Но когато мине кампанията, когато се видят резултатите, трябва да се седне на една маса и да започнем да разговаряме, тези, които са упълномощени, а не така с пет точки за образованието, здравеопазването и горе-долу това е. Знаете ли колко страници беше предизборното споразумение между германската социал-демокрация и десницата в Германия, последните избори? 367, ако не ме лъжи паметта. Около. Тоест, те са разписали всичко до последния детайл. И затова, когато върви, когато тръгне управлението, няма такива тежки пречки и спънки. Впрочем, завъртя се разговора така, но да кажа и това. Не приемам тезата, че трябва да се постигне споразумение за правителство, което да избута до пролета. Това с едно обречено правителство, с министри, които знаят, че са 4-5 месеца, не е добра идея. Не е разумна идея. На нас не трябва работещо правителство. Трябва ни правителство, което да реши проблемите с Европейския съюз, което на Балканите да върне ролята си на лидер, особено да реши македонски въпрос, което най-сетне даде друга икономическа стратегия за развитието на... И къде го виждате това правителство? Около кои партии би могло да се формира то? Около, както сте казвали до сега, БСП, ГЕРБ, ДПС? Или около партиите на протеста и на промяната? Без участието на тези на статуквото, както те ги определят? Аз няколко пъти вече казвам, че намирам за вредно това противопоставяне. И все си мисля, че в един момент може да се прескочи тази табеширана линия, за която говорих, и някои от партиите, наречени несправедливо партии на статуквото, да намерят място в новото управление. 2005 година, аз съм го казвал многократно и съм го написал, имаше много жестока непоносимост между БСП и другите две формации, НДСВ и Движението за права и свободи, в парламента. Знаеме какви скандали, какви разправи имаше. Чак на третия мандат, но през това време вървяха разговори, и официални, и неофициални. Ако щете, дори зад кулисите някой каза, че това било лошо, но така се разбраха и в крайна сметка направиха едно правителство, което 4 години беше бетон. А ви обвиняват, че вие сте негов баща? Аз никога не съм го отричал. Баща, архитект или каквото иде. И нямате нищо против зад кулисните обаче разговори, ако те ще доведат... Не в лошия смисъл на думата. Разбрах ви. Вижте, преговорите изискват лидерство. Тези дни гледах по една от телевизиите филма Осло за преговорите между палестинците и израелците. Не може да си представите каква мъка е, какъв продължителен тежък процес е. В крайна сметка го направиха. Значи, защо у нас да не може да стане, след като нации, държави, които са непримирими в продължение на десетилетия, сядат на една маса и се разбират? Вие кой с кого предлагате да се разбере? Аз мисля, сигурно ако някой ме пита, бих могъл да развия
по-широко тезата, но мисля, че тези, които в момента са на мода, както се казва, според мен малко претенциозно самонарекли се партия на промяната, защото това трябва да се докаже в управлението. Така. Със сигурност трябва да поканят БСП и коалиция. Защото се видя, че там има потенциал кадрови, че там има идеи и че там има едно разумно държавническо поведение. Тоест, вие виждате общото и смятате, че тук е възможно да се постигне компромис между Продължаваме промяната и БСП за общи действия след изборите. За това говорите. Във всеки случай виждам коалиция по-широка от тези три партии на промяната, които най-вероятно ще влязат в парламента, и ги съветвам да не бъдат негативно, агресивно настроени към БСП. Ако щете, дори бих приветствал едно по-сдържано поведение към Движението за права и свободи. Как гледате на твърдението, че баща на Продължаваме промяната в някаква степен е президент Румен Радев? Предвид факта, че Кирил Петков и Асен Василев са били назначени от него служебни министри в неговия втори служебен кабинет. Аз не мога да коментирам нещо, което той самия не е изрекал. Във всеки случай имаше податки. Имаше податки от страна на самия Кирил Петков. Той се изтърва с една фраза. Ако щете, дори и това, което каза премиера Стефан Янев, той уточни снощи при вас какво е имал предвид, но дори една заявка от служебния премиер, за кого би гласувал, това също е знак. Това е намигване към електората. Да знаете вие. Но вие казвате, като коалиция с БСП, че не ви притеснява това, че може да има намигване между Дондуков 2 в момента и партията Продължаваме промяната, и сте готови да говорите за общи действия след изборите. Това казвате. Аз не съм упълномощен от името на коалицията. Предлагате го от ваше, БСП, да, от ваше име. Мисля, че това би било разумно. Печелят и едните, и другите, най-вече печели държавата. Абе, вие ще подкрепили Румен Радев на тези избори президентски? Не ми отговорихте на въпроса. Да, има решение на Националния съвет и то беше обявено от председателя Румен Петков за подкрепа на двойката Радев и Илияна Йотова. Няма да има промяна, тъй като има и нови кандидати. Могат да се появат и още нови кандидати. Могат, но не вярвам да има ревизия на това решение. Добре, заговорихме, отново се върнахме към президентските избори, защото те очевидно крият най-много, така за момента, поне вълнения. Ролята на ДПС винаги се е говорило за това, че тя има основна роля при избора на президент у нас, защото ако се стигне до втори тур, така партията умело може да насочи своя електорат подкрепа на един или друг кандидат. Какво очаквате вие? Те заявиха категорично, че ще издигнат собствен кандидат. Аз потвърждавам, че ролята на Движението за права и свободи, ако не основна, е важна на всички избори. Още 2001 година аз водех на първия тур, но ДПС имаше свои кандидати, госпожа Инджова беше там кандидат за президент, но в крайна сметка ДПС ми помогна и аз приех с благодарност тази подкрепа. Сега още по-сложно. Тогава нещата изглеждаха по-чисти. 2006 година, пък да не говорим, там дори подкрепата на ДПС дойде само за да натовари резултата. Сега обаче, пак казвам, между двата тура, най-вероятно ще има втори тур, прегрупирането на силите може да доведе до изненади. И аз не смятам, че само ДПС тук могат да играят роля. Тук са и патриотите, макар и с по-скромен принос, някои други формации, които биха могли да се намесят, но правя веднага важна оговорка, според мен. Вижте, едно е да обещаят лидерите, друго е да изпълнят избирателите. Аз помня от мое време едни лидери, които обещаваха своята подкрепа на господин Стоянов, и в крайна сметка нищо не се получи.
Те даже не отидаха да гласуват в деня на изборите. Подозирам, че и сега може да се получи нещо подобно. Тоест ще се размие тази подкрепа и съветвам социолози, политолози, пък и самите политици да не смятат механично получените на предишни избори резултати от партиите за един или друг кандидат президент. Предупредихте ги да внимават. Всичко е възможно. Искам по темата с тока, тъй като знаете, че кризата е изключително голяма и за газа, но там е световен проблем. Няма как да разсъждаваме толкова върху него, доколкото пък за тока изцяло си зависи от нас в някаква степен. Премиерът Стефан Янев каза вчера при нас, че на мястото на мариците вместо въглища ще се прокарат тръба с газ. Това е плана, който те предвиждат и който те би трябвало до 15 октомври да внесат в Брюксел. Как приемате и коментирайте това? Трябва да видя конкретния план. Те предлагат... Те не обичат детайлите. Не обичат детайли да говорят. Политиците ви още по-добре го знаете, но това, което знаем за момента, е, че става въпрос... Вижте, аз не искам да се правя на енергетик. Аз съм направил много за българската енергетика, но като политика, като енергийна дипломация. Така. И ако сега сме на това дереже, извинявайте за грубата дума, то е защото Белене не стана 14-15 година с двата реактора, то е защото Южен поток се срути, не заради нас, а заради 4-5 правителства едно след друго. И сега даже се мъчат и сигурно ще спрат по някакъв начин и Турски поток. Тоест ние като се лишим от газ и от ядрена енергетика, тогава само ще се вайкаме. Само ще търсим някакви компенсаторни механизми. Пълния ден чух, не искам да полемизирам с новата формация, господин Асен Василев, който много така надменно и рязко се изказва против Белене, сравнявайки я с Фукушима. Много моля, в цял свят продължават да се строят ядрени централи. Една Турция ускори и вместо 23-та, 22-та година нейната ядрена централа ще бъде готова. Значи ние може да се наложи да купуваме ток от Турция. За мен това са ключовите причини за положението, в което се намираме. Иначе трябва да се търсят, разбира се, компенсации, субсидии, но тук вече има специалисти, които ще направят точно тези разчети. Добре, да се надяваме, че газ ще тръгне по тази тръба обаче до тогава, до момента, в който се изпълни този план. Това, само не разбрах обаче коя тръба е. Дали това е онзи газ, който, с извинение, аз съм договорил с президента Алиев от Азербайджан, този 1 милиард, който след мен 5-6 премиери се предоговаряли. И който трябваше вече да тече по Комотини Димитровград, по връзката. Или, може би, ще бъде пък руски газ, от който ние не можем да се откажем. Значи да се разберем. Ние бягаме от руската зависимост, но в момента получаваме двойна зависимост. Руско-турска. Благодаря ви за този разговор. Георги Първанов при нас в студиото. А ние поглеждаме сега към Германия. Днес страната отбелязва 31 години от обединението между Германската демократична република и Федералната република Германия. Знаков ден в историята на Европа. Празненствата тази година протичат на фона на неизвестните около това, кой ще поведе днешна Германия след изборите от преди седмица. Знаете, Ангела Меркел се оттегли от политиката след 16 години управление. За сега Меркел продължава да е начело на страната като служебен канцлер. Но колко дълго ще продължи това? Кой има най-големите шансове да я наследи и каква коалиция ще управлява най-мощната икономика в Европа? Отговорите търси Десислава Апостолов. Германските социал-демократи ликуват. След 16 години картата на Германия почти изцяло отново е в червено. Последният червен канцлер на Федералната република беше предшественикът на Меркел, Герхард Шрёдер.
Сега Олаф Шолц има големи шансове да оглави правителството. Избирателите много ясно се произнесоха и казаха кой трябва да формира следващото правителство. Това са трите партии – Социал-демократическата, Зелените и Свободната демократическа партия. Избирателите категорично възложиха на тези три партии да водят следващото правителство. В Германия наричат възможната коалиция между социал-демократи, зелени и либерали коалиция Светофар – заради цветовете на трите партии. Една седмица след изборите, светофарът изглежда все по-възможен и все по-желан. Близо 60% от германците смятат, че тази коалиция би била добра за страната, а 70% подкрепят Шолц за канцлер. Противно на очакванията, първите сондажи за съставяне на коалиция в Германия започнаха не между социал-демократите и останалите, а между втората и третата политически сили – зелените и свободните демократи. В духа на времето зелените отбелязаха голям успех на изборите и за първи път в историята си издигнаха свой кандидат за канцлер – Аналена Бербок. Либералите стабилно присъстват в политическия живот на Германия и в Бундестага вече десетилетия наред – но този път се очаква да играят още по-ключова роля в управлението. Като идеология и предизборни програми, зелените и либералите стоят твърде далеч едни от други, особено по теми като борбата с климатичните промени и финансовата политика. Това е исторически момент за нашето общество и нашата страна, защото политиката се концентрира не върху древните неща, а върху една истинска промяна и обновление, върху големите задачи на бъдещето пред страната ни, която години наред тъпчеше на едно място. Сега е време да осъществим промяната и да създадем тройна коалиция, каквато до сега в Германия не е имало. Либералите, които като програма са по-близки до консервативните партии в Германия, също са оптимисти. Чувстваме се отговорни заедно да осъществим промяната в Германия. Направихме своя анализ на застоя в миналото и го критикувахме. Затова сега водим разговори как може да преодолеем това, което разделя нашите партии. Какви мостове можем да изградим помежду си? В областта на климата и финансите имаме съмнения, имаме различия, но сега трябва да търсим мостове. Германските политици са убедени, че трябва да създадат коалиционна култура, която прави възможен експертният дебат, а не зад кулисните договорки. Въпреки, че отбеляза най-лошия резултат в историята си, Християн-демократическият съюз също направи заявка да управлява страната в коалиция Ямайка, заедно с либералите и зелените. Намираме се в ситуация, каквато Германия все още не е преживявала. Цяла Европа е вперила погледи в нас. Трябва да излъчваме сигнали, че сме готови да съставим правителство, което е в състояние да управлява, правителство готово да действа. Защото Европа има важни задачи пред себе си и, разбира се, всички очакват стабилност в Германия. Шансовете на Лашет да играе водеща роля в формирането на правителството изглеждат все по-минимални, а критиките към него в собствената му партия растат. А в Бавария, където управлява сестринският християн-социален съюз, вече не вярват, че Лашет може да стане канцлер. В момента шансовете да стане канцлер определено са на страната на Олаф Шолц. Важно е изборните резултати и вотът на хората да се уважават. Затова, като лидер на моята партия християн-социалният съюз, мога само да поздравя Олаф Шолц. За сега никой не се наема да прогнозира колко дълго ще продължат разговорите в Германия. Някои се опасяват от нидерландски или белгийски синдром, месеци безплодни преговори и безкрайни служебни правителства. Но някои анализатори са по-скоро оптимисти. Това, което можете да очаквате в Германия, е стабилност. Не мисля, че ще стане като в Белгия, където години наред чакахме да се формира новото правителство. Очаквам в Германия да стане много по-бързо. Според някои се очертават дълги преговори. Ще видим. Аз не бих изключила преговорите за съставяне на управление да приключат по-бързо от очакваното. Това зависи от това колко ще бъдат конструктивни партиите в преговорите. Изборите и липсата на редовно правителство едва ли ще се отразят на живота на германците, нито ще забавят икономическото развитие на страната. Според последните статистически данни, ситуацията в Германия даже се подобрява. Безработицата през септември е намаляла, а страната се справя с преодоляването на кризата от пандемията много по-добре от очакваното.
Каква коалиция се очертава у нас? В студиото е председателя на Комисията по бюджет и финанси в последния парламент и депутат от Има такъв народ, Любомир Каримански. Добре дошли, господин Каримански, при нас. Да ми кажете, това, което се случва в Германия, виждаме двете основни партии, първата и втората, водят паралелни разговори за коалиция, да видим кой ще събере повече сподвижници. Същото ли очаквате да се случи у нас? Не очаквам, честно казано, също да се случи. Все пак в Германия това са партии с утвърдена демокрация. Доста дълго време са имали възможност да упражняват по различно време властта в Германия, но все пак те са утвърдени в времето и това им помага много да намерят общ език и да не допускат грешки такива, които могат да застрашат управлението на страната. Такива, каквито допуснахме ние. Ами дори да, дори такива, защото все пак, когато едно детенце расте, има все пак доста бели прави, така че в растежа се допускат грешки. Липсата на опит ли беше основната причина вие да не успеете да направите правителство в два поредни парламента? Вие имам предвид, Има такъв народ. Да. Не бих казал, че липсата на опит е само да не успеем да направим правителство. Все пак ние имахме 65 народни представители и мисля, че се изисква голяма смелост с 65 да искаш да направиш правителство и да носиш цялата отговорност. Колкото до това и критиката, че ние не сме представили подробно хората в кабинета, че те не са се представили, ами нима не е отговорност и на останалите да поискат да разберат какви са тези хора, които сме включили в кабинета. Единствено, госпожа Капон така изяви желание и след края на 46-то Народно събрание съжаление, че тя не се е поинтересувала от хората, които представихме като бъдещи министри в кабинета, който беше сформиран втория път. Не първия път, а втория път. От втория опит. Връщаме много назад, а не е нужно. А иначе преди малко ми казахте, че много смело се иска да направиш кабинет с 65 депутат. Така е, да. Не липсата на опит, а липсата на смелост ви попречи, така ли? Не, ние бяхме смели. Ние бяхме смели да предложим кабинет. Както виждате, не изглеждаше така. Разговорите вървяха в посока, в която по-скоро да откажете тези, които искат да ви подкрепят, да ви подкрепят. Защо? Защо трябваше да ги откажем? И с какво точно ги отказахме? Не предложихте нищо. В българската политика се предлага. Предлагаш пост, предлагаш министерско място. Видяхте ли какво направи Кирил Петков днес? Например, мисля, че при колегите по битви той си каза. Той каза, че ако спечелят изборите, например, вижда някои от своите партньори от Изправи се, ние идваме в едно министерство, от Демократична България в друго министерство. Вижда господин Лозан Панов, да речем, като главен прокурор, който сега е кандидат за президент. Тоест, вече е ясно какво ще се случва. Вие пък нищо не предложите. Как е ясно, при условие, че все още платформата и политиките на новото движение или на новата партия Продължаваме промяната не е ясно. Виждате ли колко безпринципна същността на предлагането на определени постове в замяна и за това да се търгуват определени постове, да се интересуваме само от личности, а да не се интересуваме от ефективна промяна, която е стъпила на фундамент, на но принципни защо? Неща. Сега на избирателя не му ли е по-лесно? Знаем ли той ние каза, каква е политиката? Аз гласувам да и знам промяна. Вече кой ще бъде министър. Знам кой ще е и главен прокурор. А какво ще донесе този министър? Знаем ли? Каква промяна ще бъде внесена? Знаем ли? Знаем ли каква платформа имат те? Знаем ли около какво се обединяват? Каква ще бъде политиката? Те казаха основните си принципи, между другото. Четири. Да, пет, мисля. Добре, дори пет. Нима смятате. Само преди малко президента Първанов каза колко страници е било споразумението. Да, верно, че след изборите, но дори и предизборно би трябвало да бъде достатъчно ясно какви са основните цели на тези, които искат да подпишат такова предкоалиционно споразумение. Предстои да се подпише подобно след изборно, но пред изборите подписано споразумение. Не предрешаваме ли нещата? Аз не знам дали по този начин се опитваме да кажем какъв ще резултат едва ли не след изборите. За да от сега да готвим коалиционно споразумение след изборите. Малко несъстоятелно цялото това нещо. Има такъв народ поканен или са на разговори с Продължаваме промяната и обсъждате ли възможността и вие, ако бъдете поканен или пък ако сами изявите желание да се включите в това споразумение, може да ви дадат повече от едно министерски места. Аз отново ще подчертая. Тук не е въпрос в министерството. Не е въпрос в това дали едно, дали две. Тук е въпрос наистина на това как и по какъв начин ще постигнем ефективната промяна.
Защото ако искаме да промениме модела, ако искаме да не правиме единения между мафиотски структури и честните български граждани, а в това ни призовава ГЕРБ нон-стоп, да сме се обединили около една кандидатура за президент, който ще бъде обединител, аз лично не бих искал да се обединя с мафиотите и с престъпниците. А кои са те? Само назовете ги. Ами, смятам, че протестите в повече от близо година и повече достатъчно ясно искат промяна на управлението на ГЕРБ. И аз не смятам, че ГЕРБ като партия, която показа, че тя е изключително авторитарна партия, изключително концентрирана в лидера, който лидер не само, че няма качествата да управлява държавата, така че да донесе просперитет на хората и на обикновения човек, но и направи всичко възможно да има концентрация на икономиката и на бизнеса в едни ръце. Къде се вижда има такъв народ? Очевидно казвате, не се виждате с ГЕРБ. По-близо до Продължаваме промяната, Изправи се, ние идваме, Демократична България, по-близо до тях ли се вижда? Разбира се, че ние можем да преговаряме с Демократична България, с Изправи се. Защо не го правите? Те вече подписват споразумение. А защо не сте включени в това споразумение? Ами защото, може би, ние не сме инициатора на това споразумение. Може би този въпрос трябва да зададете на инициатора на това споразумение. Смятаме, че наистина една предизборна едно предизборно състезание, една предизборна напревара е напревара на концепции и на това да покажем наистина какъв е хода от тук нататък на развитие в отделните сектори, в които имаме определени програми. Това искаме ние и тогава, ако има нужда да седнем около масата, да се разбереме, за политики и за възможност да развиваме една концепция за управление на страната, ние ще го направим. Ние не искаме да водиме разговори, които са безпринципни на този етап. Не можем да кажем, това се едно, че както моментната снимка на социологията, за кого бихте гласували, е изключително изкривена в данните и самите социологически агенции си го казаха, а по-скоро, ако попитаме чия програма или чия платформа бихте подкрепили, на коя партия, тогава може да е малко по-точно. Добре, казахте ми, че постовете не ви интересуват. Знаете, че се многократно през последните месеци има информация, че вие, например, проявявате интерес към БНБ и че вие бихте бил един много добър кандидат за гуверньор. Готов ли сте, ако бъде предложен този пост на вас, например, вие в лично качество да подкрепите проекта Продължаваме промяната? Първо, това не е мое лично решение. Нали? Не мога аз сам да взема това решение. След това партията трябва да издигне кандидатура, трябва да бъде обсъдена тази кандидатура. Вие сте в листите на партията на тези избори, да? Да, предполагам, че ще бъда, защото те окончателно още не са готови. Така или иначе, хората искат да издигнат моята кандидатура. Имах възможност да разговарям в няколко региона, така че да, искат да издигнат кандидатурата ми. Въпрос е вече на обсъждане с самото ръководство на партията за окончателно и мое съгласие за това нещо. Това, което обаче вие попитахте, е въпрос наистина на концепции и на стратегия за развитието на един регулаторен орган. Като цяло регулаторните органи в България според мен трябва да претърпят промяна в правната уредба, след което самата Европейска Централна банка, между другото, предписа в 2020 година в конвергентния си доклад достатъчно много изисквания и достатъчно много препоръки за промяна в правната рамка, дори на Централната банка, като закон за Централната банка. Това е важно не заради самата промяна, а е важно за това, че тези органи трябва да бъдат много по-прозрачни, много по-отворени към хората. Нима виждате някакво изявление или нима чувате някаква позиция от страна на Централната банка по толкова важни въпроси, като инфлацията, по толкова важен въпрос, като начина по който могат да бъдат обслужвани кредитите, които след мораториума виждаме, че ръста им нараства. Ето, това са два основни въпроса. Тоест, имате критики към господин Радев, който в момента оглавява БНБ. Това не са критики. Не, това не са критики. Аз казвам каква е фактологията. И че се работи недостатъчно. Добре. Ами трябва да бъде повече прозрачно. Отговорете обаче на други обвинения от страна на БСП. Например, в пленарна зала бяха отправени към вас обвинения, че така вие сте близки, има такъв народ с ДПС и бяха направени намеци за това, че връзката идва от вашето предишно работно място, където сте били в банка, свързана с Движението за права и свободи или поне с господин
господин Доган и Фуад Гювен. Вие познавате ли ги? Свързани ли сте тях? Никога не съм виждал господин Доган. Господин Гювен съм го виждал само веднъж, докато съм работил в банката, но това е било 2006-2007 година. Аз съм работил там една година само. И то благодарение на това, че аз съм горд, че съм бил в екипа на Стоян Александров като преподавател в Университета за национално и световно стопанство. Заедно бяхме там, заедно сме преподавали. Като преподаватели сме много различни и той ме беше поканил за да бъда негов консултант и съветник. Това ми е дейността в тая банка само в една година. Как така става, че свързват моето име с продажбата, примерно на ТЕЦ Варна, което е чак 2014 година. Аз отдавна вече не съм бил там. Аз съм бил само от една година, 2006-2007. Много ми напомня вашия въпрос. Все едно, че аз да ви питам, вие ако сте работили за Делян Пеевски, дали се чувствате, че сте дългата ръка на Делян Пеевски? Добър въпрос. И основателен. Но всеки дължи отговори, така, нали така? Аз го дължа отговори и го давам. И го давате. Казвате, че нямате общо с ДПС. Нямам нищо общо с ДПС. Дори аз съм човека, който изкара в абсолютно критична бележка и в интернет, и в няколко предавания. Това, което направиха и то е недопустимо и непристойно Делян Пеевски и Йордан Цонев с закона за банковата несъстоятелност. Вие много добре сигурно си спомняте, че този закон и поне 7 негови глави бяха обявени за противоконституционни. Ето това е. Как може тези хора, особено Йордан Цонев, да продължава да ни получава при условие, че самия Конституционен съд е казал, че той не умее да пише закони? И това беше доказано. Вие даже нетърпимост имате към ДПС, така ще излезе след края на този разговор. Чак нетърпимост, не, напротив. Аз показах, че по време на държавния бюджет мога да говоря с всички партии и смятам, че начина по който се работеше в Комисията по бюджет и финанси беше показателен за това как може да се приеме в един силно фрагментиран парламент един бюджет, който не е по вносителя, както е служебното правителство, а беше прекроен вътре в самия парламент. Финален въпрос. За или против еврозоната сега или да изчакаме, тъй като и за това казаха, че вие имате по-различно мнение и според вас не трябва да приемаме еврото бързо. Не, това не е моето мнение. Не знам откъде сте го прочели, но моето мнение е, че аз съм за еврозоната, но не сега и не веднага, а е въпрос наистина на догонващо развитие за жизнения стандарт на страната. Страната не може да приеме еврото, когато не е готов цялото население с жизнения стандарт, така че то да може да съответства на всички онези изисквания, които има по Маастрихтските критерии. Благодаря ви за тези отговори. Разговорът е с продължение. Любомир Каримански при нас в студиото. Ето как продължаваме ние след минути. Кой предложи професор Анастас Герджиков за кандидат президент на ГЕРБ? Бившият министър на образованието Красимир Вълчев от партията на Борисов говори в студиото. Волен Сидеров отново иска да е президент. Какво предлагат кандидатите на Атака? Гостува номинираната за вице-президент Магдалена Ташева. Изкуство и приятелство. Вежди Рашидов, Мариус Донкин и Аделина Филева се срещат при Айшес Али. Тя има 19 книги, а творчеството й е преведено на 55 различни езика. Тя е сред най-продаваните автори в света. Феминистка и активист за правата на жените. Тя е Елиф Шафак. И говори с Детелина Калфова. И партия Атака влиза в президентската битка. Волен Сидеров отново ще се опита да седне в кабинета на Дондуков 2. Кандидат за вице-президент е неговата колежка Магдалена Ташева. Добре дошли. Здравейте. Влизате в битката за Дондуков 2 и вие. Да. Защо? Първо ми позволете да благодаря на всички приятели, привърженици, които са изпращали предложение аз да бъда номинирана и разбира се да благодаря на Волен, който взе решението. Влизаме, защото това е една уникална власт. Конституционалисти и преподаватели по конституционно право я наричат четвъртата власт, която пронизва останалите класически три власти и която дава огромни възможности за промяна, но за истинска промяна, а не за подмяна. Да започнем с това, че президента представлява България, републиката, във външните отношения, първата му функция. Втората функция е свързана с отбраната на страната и гарантиране на нейния суверенитет. Той е върховен главнокомандващ в мирно и военно време. Той назначава генералитета, висшето командване,
Той може да обявява мобилизация, да създава или пък да оспорва, да отхвърля стратегически планове за отбраната и така нататък и така нататък. Той има правомощието да сезира Конституционния съд по свое усмотрение и да инициира референдуми. Радев го направи това многократно в последния си мандат. Колко референдума е инициирал? По отношение на сезирането на Конституционния съд, обаче и налагането на вето, имаше активност. В какво не сте доволни обаче от свършеното от президента Румен Радев? Един президент на Атака веднага ще инициира референдум по най-важните и болезнени въпроси на българското общество, свързани с нашия статут на страна от третия свят, например. Веднага ще инициираме референдум за това трябва ли България да се откаже от националната си валута и да загуби дори своя монетарен суверенитет или не, присъединявайки се към еврозоната. Член сме на Европейския съюз, това фигурира в договора ни за присъединяване, приемането на еврото. Момент. Ние сме членове на Европейския съюз, но има 8 страни, които са членове на Европейския съюз. Извинете, но не са членове на еврозоната. Второ, ние се борим за военен неутралитет, като вземаме пример отново от държави членки на Европейския съюз, каквито са Австрия, Финландия, Швеция и Ирландия. Нека народа да каже, вече имаме опит, 17 годишен опит в НАТО. Нека народа каже, трябва ли да останем в този агресивен военно-стратегически пакт или не. Тоест, вие продължавате да настоявате за излизане от НАТО и запазване на военен неутралитет. Това е което смятате, че България трябва да се промени. Какво действие? Ако народа каже да останем в НАТО, ние ще се съобразим. Какво действието на Румен Радев към момента обаче не ви харесва, че решихте господин Сидоров, който изглеждаше сякаш се оттегля от активната политика, отново да се активира и така да погледне към Дондуков 2. Какво ви ядоса или пък може би нещо... Не, тук не става дума за ядосване. Тук става дума за предателства, прикрити зад извинението, ама ние сме членове на НАТО и Европейския съюз и трябва да споделяме техните ценности. Когато чуете някой политик, връщащ се от чужбина, да ви говори за европейски и евроатлантически ценности, бъдете убедена, че той е предал някакъв български интерес. Това е един смокинов лист, фактически. Ами вземете Триморието, например, което е една агресивна антируска инициатива, която трябва да създаде буфер между Европа и Русия и тя е стара още от времето на маршал Пилсудски. Пилсудски, точно, да, точно така. Но се твърди, че в момента става въпрос само за икономически проект, второ, който да свърже, да свърже страните от източна Европа. Така да. Няма да се впускам в демагогията на президента или най-вече на неговите съветници. Вие не му вярвате заради това. Това не звучи убедително. Но аз искам да поговоря за длъжността на вице-президента, защото съм номинирана за вице-президент. Това е една много висока длъжност, която дава, както казах, много големи правомощия и възможности за промяна. Например, вице-президента по традиция в България, според член 98 и член 104 от Конституцията, поема 3 от правомощията на президента. Той дава убежище, той упражнява правото на помилване, той дава, отнема или прекратява българско гражданство. Какво ще направите по трите точки? По трите точки може да много да се направи. Българският вице-президент трябва лично да се ангажира. Но имайте предвид, че има и четвърта. Той, вице-президента, по решение на президента, може да назначава или освобождава държавни служители, които влизат в сферата на регулации на президента. Например, президента може да и назначава трима от членовете в управителния съвет на БНБ. Така. Четирима от конституционните съдии. Четирима членове представители има в Комисията за защита от дискриминация. Един в Комисията за регулиране на съобщенията. Президентът назначава със своя подпис председателя на Държавната агенция Национална сигурност, директора на Държавна агенция Разузнаване, шефа на НСО и чрез съгласователна процедура с Министерския съвет и главния секретар на МВР. Вице-президентът, така пишат конституционалистите, може да подпомага
президента във всички области на, от неговата компетентност. Не са само тези три, които изредих, нали така? Така, помилване, тоест, вие се виждате гражданство като човек, който би могъл да подпомага Волен Сидеров в тази дейност. Каква посока обаче? Той... Какво ще промените? Но или аз кое... не виждам сегашния вице-президент да е направил каквото и да било в големите, широките правомощия, които тази длъжност му дава. По традиция, вице-президента трябва да осъществява връзката между външните и вътрешните българи, отново в контекста на длъжността на президента да гарантира единството на нацията. Вътрешни, единството външни, между външни да, българи. Е малко расизъм, имате преди българите зад граница и българите се, да, у нас. Да, но това не означава, за съжаление, да си правиш екскурзии от Монреал до Мелбърн през Чикаго. Кой го е направил това? Добре, няма да цитирам имена. Кажете, може би имате предвид вице-президента. Да, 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 вице-президентите традиционно... А нямате предвид нея, че тя си е правила екскурзия, просто общавате. Мога да отправя критики, които ако ние бъдем избрани, ако Негово Величество избирателя ни даде това доверие, какво ще бих осъществила аз, разбира се, и подпомагайки президента. За екскурзиите не уточнихте обаче. Кой е провеждал тези екскурзии? Не, това, ние трябва да работим върху историческите български общности. Хората с българско самосъзнание, които от векове пазят тази своя идентичност. Отговорете... И не само това. Нека да довърша. Отново в контекста на влиянието, което има тази институция. Сегашната вице-президентка се оказа голяма защитничка на Истанбулската конвенция. Тя даже призна в едно интервю, че 2014 година работила по текста. Тя смяташе, аз съм имала дебат с нея в едно друго телевизионно студио, тя смята арабските и азиатски мухаджири, които нахлуват в България, нарича ги бежанци и смята, че те имат неотнимаеми права. Тя смята, че оградите като по границата... Като бежанци, вероятно, е така. Не можеш да имаш милион бежанци. Това не е бежански поток. Това е нашествие. И България няма ние, като, и ние, като президентска двойка, ще отстояваме тази теза, защото тя е доказана. Те биват допускани в нарушение на международното право. Всъщност, добре, първата страна, в която те стъпват, е Турция, и Турция трябва да им дава статут. Но това не се прави. Напротив, тук се влиза в едни корупционни преговори с Ердоган, плащат му се милиарди по 1000 евро. Имате предвид това решенията на Европейския съюз? Да, да, решенията казвате, на госпожа Меркел. Да, не са много корупционните, все пак с решения на европейските граждани. Така, не са решения на европейските граждани. Европейските граждани се вдигнаха и причината, поради която госпожа Меркел беше принудена предсрочно да прекрати мандата си, е именно нахлуването на близо 2 милиона от тези мухаджири в Германия. Ние ще прекратим тази злоупотреба с националното и международното законодателство. Можем да гарантираме сигурността, безопасността на българската граница и суверенитета на Република България. Това трудно ще стане, ако сте само в президентството. Въпреки че партия Атака, виждаме, изчезна вече дори и от така активната... По-малко активни сте, да речем. Господин Сидоров се оттегли. Е дали изглеждаме повече или по-малко активни едно, да изчезнем друго. Не влязахте в последния парламент. Да, не влязахме. И какво от това? Очаквате ли сега хората да ви повярват? Разбира и отново се, да изживеете, своето възраждане? Чувстваме се подготвени за тази длъжност. Добре. Не само очакваме. Финален въпрос. Отговорете на критиките на тези, които казват, че в момента се появявате, за да разсеете просто така наречените русофилски гласове, които президента Радев по принцип привлича около себе си или поне привлича. Това е грешна преценка. Вижте, по отношение на изборите на 14 ноември, аз лично смятам, че двобоят трябваше да се проведе между Румен Радев и Бойко Борисов. Това е двубоят в България. Това е двубоят, който ние наблюдаваме от година и половина. Но, за съжаление, отново беше разиграна тази схема с употребата на професори като смокинов лист, зад който се крие малодушието на политическите лидери или политическото бесилие на партиите, които ръководят. И това вече става ендемия.
Аз мога да припомня на вашите зрители употребата на професори, като почнем от Благовест Сендов, Велко Вълканов, Иван Маразов. Смятате, че кандидатурата още... на професора Анастас Герджиков е смокинов лес? Ами да. И употреба. Да, разбира се. Добре. Да, извинете, президентът трябва да бъде политик, за да знаем неговите убеждения и неговия вице-президент. Видяхме, че Радев стана президент без да е политик. Благодаря ви много за този разговор. Защо мислите, че не е бил политик? Той е изкарал една школа, школата Максуел в щата Алабама, когато тя се ръководеше от бившия шеф на ЦРУ, генерал Майкъл Хейден. Добре. И смятате, че той го научил това, на политика. Тази школа не е за управление на самолети. Благодаря ви много за този разговор. Там създават стратегически лидери. По време на кампанията ще можете да участвате и в други предавания на БНТ. Магдалена Ташева, кандидат за вице-президент на Атака. А иначе 17 са партиите и коалициите към днешна дата, които са издигнали кандидатите си за президент или ще ги издигнат. Днес инициативен комитет от 70 души издигна официално ректора на Софийския университет, професор Анастас Герджиков и полковник Невяна Митева, като независими кандидати за президент и вице-президент. Те ще се изправят в битката за Дондуков 2 с подкрепата на ГЕРБ СДС. Професор Герджиков заяви, че ще работи за обединението на всички българи и няма да води компромат на война, а се надява на позитивна кампания. Ето какво още каза той. Аз не съм политик, не мисля и не говоря като политик. Предполагам, че няма и да се превърна в политик. Аз съм българин като вас, който е готов да поеме отговорността и да плати цената за това, да помогне поне малко за обединението ни. И когато казвам да се обединим, нямам предвид политиците и партиите, имам предвид хората и нацията. Моята цел е да върна нормалността в политическите отношения, да помогна за обединението на всички българи и, както е казано в Конституцията, за единството на нацията. Аз не съм партиен кандидат, не съм партиен член, няма как да бъда привърженик на една определена партия, особено пък ако бъда избран за такъв обединяващ пост. Очаквам поради тази причина подкрепата на всички граждани. Човекът, предложил на партията на Бойко Борисов да подкрепи професор Герджиков, се оказа бившият министър на образованието Красимир Вълчев. Добре дошли при нас. Здравейте. Тук въпросът кой предложи на ГЕРБ професор Герджиков не е актуален, защото вие пък и сам си признахте. Кои негови качества ви подтикнаха така да го припознаете и да допуснете, че той е възможният кандидат на ГЕРБ, господин Вълчев? Той е безспорен родит и авторитет. Не назначен, а избран от академичната общност, управлен от своите колеги като такъв. Но изключително широко скроен човек. Човек, който успява да постига целите си, като убеждава, говори. Човек, който спори без да обижда. Човек, който може да обединява и работи много добре с опонентите си. Ако погледнете хората, които са били кандидати срещу него, било в Софийския университет, в съвета на ректорите, днес го подкрепят и това е една много добра атестация. Ние се познаваме с него много отдавна, но последните 10 години имах възможността да работим заедно. Той преди това като заместник ректор, аз като главен секретар в Министерството. Смея да твърди, че заедно направихме най-важните промени в системата. Той участваше, разбира се, много други хора участваха. Никакъв случай не искаме да кажем, че ние двамата сме единствените и основните. Но и той го даде днес като пример. Образованието е тема, по която ние можем да водим смислен разговор и трябва да водим такъв положителен разговор за нашето бъдеще. И това не става с воюване, не става с натрапване на собствената теза, с диалог. Освен, че е широко скроен човек, той е човек с хуманитарен профил и това може би му помага да успява именно по този начин. Този момент в България, това е човека от такъв човек имаме нужда, това е човека, от който имаме нужда. Както често се казва, точният човек на точното място в точното време. Той каза, че няма да се ограничи само до подкрепата на ГЕРБ СДС, че ще търси подкрепа и от други десни партии, включително и центристки ВОД. Да, ние много се надяваме той да не е кандидат подкрепен само от ГЕРБ. Ще бъде ли припознат според вас и от останалите партии вдясно и от тези в центъра? Предполагам, че визира новите партии на промяната, които се определиха за центристки. Много се надявам да има разум. За съжаление, последните години много политически лидери инвестираха в омраза, посяха омраза в името на собствения си политически приоритет, просперитет.
Днес те са пленници на тази омраза. Те не могат да излязат от това, че радикализираха малцинства, балоните си в интернет, в социалните мрежи, ако искате. Това им пречи да подадат ръка. Това е тяхното вътрешно самоограничение. Подадат ръка към останалите. Станахме заложници на тази ситуация. Тя доведе до фрагментирането, до невъзможността да се състави правителство. Може да пробваме още 5 години с 20 избори, дали ще стигнем до кой ще надделее. Вероятно някой ще надделее. Вероятно ще имаме конституционно мнозинство и за съдебна реформа след 5 години, ако минат още 20 избора. Но много по-вероятно е да имаме такова, ако всички седнат на една маса, ако имат посредника в лицето на президентската институция, човек, който е сговорчив, човек, който не воюва и направим тази реформа. Много по-вероятно е да живеем в хармонично, проспериращо общество, ако заложим на образованието, превърнем образованието в мисия, ако около нас има повече възпитани и добри хора. И това е той, което може да направи. Това е неговата историческа мисия. Ние дълбоко вярваме в това. Аз дълбоко вярвам в това. Това ми бяха и моите аргументи пред колегите. Той е ваш колега и ваш приятел, професор Герджиков. През тези години ние сме имали много спорови с него. Но смея да твърдя, че и двамата сме възпитани. Той определено е възпитан, но не искам да говоря за себе си. И сме постигали съгласие по най-важните теми в сферата на образование. Той не ясно ли е, че влиза в трудна битка? Да, влиза в трудна битка, в какво една среда, в която много... Казали ви, че така има притеснения или пък някакви колебания за това, че все пак битката ще е сериозна, едва ли му е сигурна победата, не е ясно кой ще победи? Да, няма как човек да няма такива притеснения. Има притеснения, ако искате, заради това, че се промени личния живот. Може би това е най... Променя му се тотално живота на президент, пък да ни го... И преди това е дори и на кандидат-президент. И тук, не знам, решението е негово. Не мога да говоря вместо него, но може би надделява чувството за мисия. Казвате, че за ГЕРБ е много важно кой ще бъде президент, за да може той да постигне това обединение, от което се нуждаем, за да седнат всички на една маса. Защо обаче останалите политически сили не приемат това и продължават да твърдят, че няма да седнат с ГЕРБ на една маса? Ако имате президент, т.е. ако издигнат и подкрепен от ГЕРБ, професор Герджиков се превърне в президент, смятате ли, че тогава ще бъдете приемлив партньор? Не. Целта, задачата, както и професор Герджиков днес каза, не е да обедини партиите. Не е целта да има една партия или правителство от всички партии в парламента. Не е целта да върне ГЕРБ в управлението. Целта е да имаме относителен, обществен консенсус, постигнат на базата на разговори по най-важните теми. Как искаме да се развиваме, в какво общество искаме да живеем, кое ще ни бъде приоритета, образованието, примерно. Аз съм дълбоко убеден, че образованието и науката е това, което може да ни направи добро и проспериращо общество. И другото е да възпитаме децата като добри хора. И той е споделял тази мисия с мен и това е, може би на това се дължи и на моята силна убеденост, че той трябва да бъде кандидата. Хайде, че казахте да образование, подкрепен. А вие бяхте все пак 4 години министър на образованието. Одобрявате ли мерките в образованието, които бяха взети? Одобрявате ли факта, че училищата бяха отворени за първи учебен ден? Имаме в момента увеличаване на случаите. Нямаме задължителни ваксини обаче за учители, например, или за различни сфери. Това правилна политика ли е според вас? Факт е, че образованието пострада. Мотивацията на децата за учене пострада. Най-ни повече, на други по-малко. Зависимост от възрастта, зависимост от подкрепата от страна на родителите, така. Семейната среда. Факт е, че страдаше по време на дистанционното електронно обучение не само мотивацията за учене, но и физическата активност, психически проблеми се натрупаха. Всичко това оформи един консенсус, че трябва да стремим към максимум присъствено обучение. Основната причина, при която бяха затварени училищата през изминалата учебна година, е, че нямаше ваксини или нямаше достатъчно ваксини. На края на годината, учебната година, говори, когато вече имаше достатъчно ваксини и ситуацията беше по-добра. Тази учебна година нямаме оправдание. Наистина нямаме оправдание. Не можем да прехвърляме върху децата тежестта на епидемията. Защо никой не взима решение обаче да се въведат в различни сфери задължителни ваксини?
за учителите, например, за да бъдат предпазени. Много популистко или много, как да кажа, много крайно решение ли това в навечерието на избори? Толкова невъзможно ли звучи някой да каже, че за да предпазим всички, трябва да се предприема тук, и такава стъпка? Тук има две мнения. От една страна, доколко държавата трябва да има родителската роля, да налага. От друга страна, колко свобода човек трябва да има свободата, включително ако иска тя си играе на хазарт с вирус. Защото този вирус, най-голяма част от хората, които достига, го преболедуват леко, дори безсимптомно, но факт е, че други пострадват. Друга страна пък имаме и капацитета на здравната система. Ако ние не вземаме мерки, както миналата година, ако не вземаме мерки, виждат, че лесно достигаме, ако не се вземат бързо мерки, лесно се достига капацитета на здравната система. Това прави много трудна ситуацията. Ние сме пред сложни морални дилеми. От една страна е правото на живот на хората, друга страна е правото на образование на децата. Факт е обаче, че по-доброто образование, здравословния начин на живот, физическата активност също са свързани с по-пълноценен и по-щастлив живот. Разбрах, подобно решение за сега е рано да бъде взето. Това е, което ми казвате. Финално нашия разговор, и защото влизаме в политическа битка, казахте за вашия кандидат за президент по отношение на коалициите, че очевидно следващото управление ще бъде коалиционно. Виждате ли ГЕРБ в коалиция с Продължаваме промяната? Те поискаха от вас всъщност нещо много просто. Казаха, че трябва да признаете, че сте дали 20 милиарда на 20 лица, да съжалите за това и са готови да говорят с вас. И да накажете, разбира се, виновните. Ако искаме протегнати ръци, много неща трябва да си признаем взаимно. Включително и това какво е направило ГЕРБ през последните 12 години. Аз не мисля, че в тяхното политическо говорение имаше достатъчно обективизъм. Да ни кажа, беше забранено последните месеци, се говори, че нещо положително е направено през последните години. Това са години, в които ние имахме икономически растеж, в които растяха индустриите с висока добавена стоеност. Това са години, в които повишихме събираемостта на приходите, инвестирахме в инфраструктура, повишихме разходите за образование. Не мога да изборя, разбира се, всички неща. Тоест, ние имаме темите, по които можем да намерим обществения и политическия консенсус. От кого зависи да се стигне до този разум? Зависи от разума и от това. Аз ви казах, че много от политическите лидери са заложници на това, че посяха омраза и разделение. Сега трябва да проявят лидерство и да кажат всички тези хора, които радикализираха, вижте, имаме и отговорност на държавници, а не само на политици. Благодаря ви много за този разум. Че професор Герджиков ще бъде държавник. Благодаря ви. Ето как продължаваме ние след минути. Тя има 19 книги, а творчеството й е преведено на 55 различни езика. Тя е сред най-продаваните автори в света. Изкуство и приятелство. Вежди Рашидов, Мариус Донкин и Аделина Филева се срещат при Айшес Али. Добре, сега следва среща с един от най-отличителните гласове в съвременната световна литература. Тя пише на турски и на английски. Живяла е на Запад и на Изток. Освен писател, тя е и доктор по политически науки. През 2017 година Политико я избира за една от 12-те личности, които биха направили светът по-добър. Преди дни на български излезе и най-новият ти роман «Островът на изгубените дървета». Детелина Калфова ни среща с една от най-четените и вдъхновяващи писателки в света – Елиф Шафак. Елиф, минаха вече почти 2 години от началото на пандемията. Какви са уроците, които трябва да извлечем от нея? Намираме се на важен кръстопът. Трябва да разберем, че стария свят вече го няма, а новият още не се е родил. Това е време на несигурност, на промяна. Смятам, че сме в ерата на песимизма, на страха. Обзела ни е екзистенциална тревожност. Във време като това трябва да преосмислим ценностите и приоритетите си. Дали искаме повече пари и печалба за сметка на разрушаването на планетата? В книгата ви «Как да запазим разума си във времена на резединение» казвате, че преминаваме през криза на смисъла. Защо е така?
Търсим смисъла на погрешните места ли? Преживяваме криза на смисъла, защото дълго време смятахме за даденост демокрацията. Много хора считаха, че на Запад няма защо да се тревожат за демокрацията, за правата на жените, за правата на човека или свободата на словото. Те не бива да се приемат за даденост. Книгата казвате също, че вярата, че утрешния ден ще бъде по-хубав, вече не съществува. Къде според вас ще ни отведе тази ера на отчаянието? Когато погледнем поколението на баба ми и преди това, виждаме, че те са преживели много трудности. И тогава не им е било лесно. Но те винаги са вярвали, че утрешният ден ще е по-добър от днешния. Че ако осигуриш на децата по-добро от твоето образование, те ще имат по-добро бъдеще, по-добри възможности за работа. Днес вече не вярваме в това. Малко са хората, които смятат, че ако младото поколение има по-добро образование, то ще има и по-добри възможности за работа. Във времена на климатични промени не са много оптимистите, че утре ще е по-добре от днес. Пандемията също ни изправи пред много негативни емоции. Затова смятам, че е нормално понякога да се чувстваме гневни и тревожни. Не може да сме радостни или оптимисти през цялото време. А и не трябва. Аз гледам позитивно на песимизма. За мен важното е какво правим с този гняв и тази тревожност. Как превръщаме негативните емоции в нещо градивно, както за себе си, така и за обществото. Това, което ме плаши, е липсата на каквито и да било емоции. Апатията. Когато сме безразлични и безчувствени, смятам, че това е много опасен праг за човечеството. Защо смятате, че имаме нужда от песимизма на интелекта и оптимизма на сърцето, за да запазим разума си днес? Смятам, че здравословна доза песимизъм не е нещо лошо, защото имаме нужда от малко песимизъм на разума, за да разберем какво се случва по света и за да сме по-осъзнати какво е заложено на карта. Но пък и твърде много песимизъм ни натежава и ни дърпа надолу. Така че имаме нужда и от здравословна доза оптимизъм. Трябва ни и надежда. А къде да я намерим в тези трудни времена? Оптимизъм и надежда можем да открием, като се вгледаме в ближните си. Защото на този свят има неща, които винаги са били по-силни от разделението и поляризацията. Любовта, приятелството, солидарността, сестринството. Както и да го наречете, начинът по който като човешки същества се свързваме отвъд границите е невероятен. Това е много силно и все още го има. Трябва ли да си добър наблюдател, за да си добър писател? За да си добър писател, най-напред трябва да си добър читател. Писателите са и читатели. Ние четем, учим се. Учим не само в нашата област, а от различни дисциплини – история, философия, невронаука, наука за климата. Ние сме ученици в училището на живота. Така че четенето е много важно. Но както и вие казахте, от значение и слушането. Опитвам се да слушам какво казват хората през цялото време. Слушам не само какво казват, но и как го казват, с каква енергия, с какви думи. Така че да, ние наблюдаваме много. Израелският писател Давид Гросман споделя, че усеща, когато се заражда една история. Така ли е и с вас? Така ли беше с последния ви роман? Няма значение дали това е първият и третият или десетият роман. Като писатели ние постоянно се съмняваме в себе си. Има седмици, в които мислиш, че имаш перфектната история. Но има и такива, в които се чувстваш потиснат. Това е част от процеса на писане. Не е пътуване по права линия. Преминаваш през емоционални възходи и падения.
Но когато пиша роман, винаги се чувствам свободен. Сякаш мога да бъда едновременно много неща. Усещам чувство на свобода, което не мога да почувствам другаде. Чувствам, че страната на историите е моята родина. На нея принадлежа. И когато завърша дадена книга, понякога се чувствам тъжна, защото трябва да я пусна, да я дам на редакторите, на издателите, така че когато съм във фаза между два романа, се чувствам малко изгубена. Така ли е и сега? Изгубена ли се чувствате в момента? Да, в момента съм между два романа. Това е време, в което се вслушвам във Вселената. Чета много, попивам и наблюдавам. Но и се чувствам изгубена. В новия ви роман «Островът на изгубените дървета» героинята Ада изкрещява в класната си стая, а видеото от този момент става популярно с хаштага «Do you hear me now?». Винаги ли според вас трябва да изкрещим, за да бъдем чути? Много хубав въпрос. Смятам, че на толкова много от нас понякога не се иска да изкрещим. Това не означава, че ще го направим, но усещаме нуждата. Има много неща, които ни карат да се чувстваме гневни и фрустрирани. И днес с дигиталните технологии и социалните медии, които дойдоха с обещанието, че ще позволят гласът на всеки да се чува еднакво, действително се оказа, че милиони хора продължават да се чувстват без глас. Сякаш гласът им не се чува от политиците, от елита. Това създава усещането, сякаш си впримчен в капан. Освен това сме изправени пред климатична криза. Има много несигурност, възможна е нова пандемия. Живеем във време на страх и това също допринася за надигащия се в нас вик. Кризата на чуваемостта ли е в основата на всички останали кризи, през които преминаваме в момента? Вярвам, че е така. Защото сме забравили как да се чуваме. Всеки иска да надприказва другия без да го слуша. За мен това е много проблематично. Това е и ерата на поляризацията. Медиите също винаги искат да имат двама представители на противоположни лагери, които крещят един на друг, защото това ще доведе до по-висок рейтинг. За мен това е много деструктивно. Смятам, че по-подходящо би било да се каже: аз имам мнение, но съм тук да изслушам и теб. Ако това, което казваш, ми се стори логично, аз съм готов да променя мнението си. Иначе тези сблъскващи се твърди позиции са много опасни. Абсолютизмът е много опасен. Винаги трябва да се съмняваш малко в себе си. Не да си 100% сигурен в истината си. Често повтаряте, че обратното на доброто не е задължително злото. Апатията е. Както и че най-опасната емоция е липсата на такава. В този смисъл, кога според вас е по-добре да слушаме и наблюдаваме и кога да говорим? Според мен те вървят ръка за ръка. Да си добър слушател не означава, че трябва да мълчиш или да си пасивен. Точно обратното. Проблемът в света, в който живеем, е, че повечето по-умерени хора са много уморени. Има едно изтощение в тях. Всеки ден нещо се случва и хората се чувстват уморени от този хаос и какафония. Така умерените отстъпват и хардлайнерите доминират в общественото пространство. В романа си давате инструкции как да заровим и изровим дърво. Кое е по-добре според вас? Да заровим или изровим болезнените спомени? Това е много интересен въпрос. Темата за дуалността между паметта и амнезията винаги ме интересувала. Аз идвам от Турция, страна с много богата и комплексна история. Но това не предполага силна памет, а точно обратното. Смятам, че турското общество, обзето от колективна амнезия и отношението ни към миналото, е пълно с дупки. И тези празнини се запълват с ултранационалистически или ислямистски интерпретации на миналото.
Тази идея, че винаги сме били славна империя, митовете свързани с нея, носталгията по империята, това не е здравословно. Би трябвало да можем да говорим за миналото спокойно. Както за красотите, така и за грешките, а понякога дори и за зверствата на миналото. Но като писател аз искам да обърна внимание на хората, чието истории и гласове са били заличени, забравени и никога официално включвани в официалната история. Така че аз се интересувам от малцинствата, от всеки, който се чувства като другия и стласкан някакси към периферията. Искам да приближа периферията към центъра, да направя невидимите малко по-видими, нечутите малко по-чути. Интересни са ми неразказаните истории. За това ли винаги пишете по теми табу? Не мисля, че винаги пиша за теми табу. Пиша за теми, които ме интересуват, а те лесно засягат властите в Турция. Като разказвач на истории, аз обичам да задавам въпроси. Според мен, работа на писателите е да питат. Но не е наша работа да даваме отговори, защото самата аз не знам отговорите. Убийствата на жени са голям проблем, както в Турция, така и в България. В този смисъл, смятате ли, че голяма роля за това има и как родителите възпитават децата си, както синовете, така и дъщерите си? Действително, имаме нужда от промяна. Трябва ни спешна социална, правна и политическа промяна. Понякога хората си мислят, че убийствата на жени или насилието на база пол не е въпрос, който налага спешно решение. Не, той не може да бъде отлаган. Това е спешен проблем. А и с пандемията насилието над жените и домашното насилие по целия свят ескалира. Данните ясно показват всичко това. Ако бяхте продуцент на новините, какви щеше да са новините, които щяхте да заложите в реда днес? Кои са новините, които смятате, че ще са от значение след 50 години? Това е прекрасен въпрос, който не си задаваме често, а трябва. Бих сложила повече новини за това, което се случва на планетата, на природата ни. Защото това ще има огромно влияние в краткосрочен и дългосрочен план. Бих споделила повече новини за хуманността, защото понякога новините се фокусират само върху насилие и скандали. И така загубваме представа за другите неща, които се случват. Като начинът, по който се свързваме, начинът, по който съжителстваме, не трябва да се забрави за тях. Често казвате, че живеем в ера, в която има твърде много информация, много малко знания и още по-малко мъдрост. Къде според вас ще ни отведе това? Всеки ден ние сме заливани от информация. Но истината е, че не можем да поемем и осмислим този информационен поток, а и не го правим. Имаме много малко време за истинско знание и още по-малко време за мъдрост. Затова трябва да променим пропорцията. Това, което искам да кажа е, че времето, в което живеем, ни направи не само невежи, но и арогантни. Забравихме как се казва «не знам». Кога беше последният път, когато чухте някой да казва «не знам»? Понякога казваме «не знам», ако децата ни зададат труден въпрос. Но между нас, възрастните, не си признаваме, че не знаем. Може да ме попитате каквото и да, и ако не знам отговора, ще го потърся в Google. След 5 минути ще изляза с нещо, което ще ми даде илюзията, че съм запознат с темата. Но всъщност, аз не знам нищо по въпроса. С други думи, забравихме да се изправим пред липсата ни на знания. Вече не знаем как да кажем «не знаем», което е много лошо. Защото когато осъзнаеш какво не знаеш, това действа смиряващо за душата. А имаме нужда от повече скромност. Нямаме нужда от повече арогантност, а от повече смирение. Какво свързва Вежди Рашидов, Мариус Донкин и Аделина Филева? Разказвай, Шесели.
Това са така по-свободни неща, композиции. Намираме се на едно от местата, които със сигурност ще бъдат места за приятели, но това, което искам да знам от вас тримата е, вие самите лесно или трудно създавате приятелства и какво всъщност за вас е приятелството? Приятелството е, това са времето, в което ти инвестираш много. Инвестираш обич, чувства, доверие, вяра, ден, ежедневие, част от живота си на приятел. И когато приятел ти изневери или предаде, по-просто казвам, тогава болката е много силна. Малко приятели остават, но мисля, че качествени, тъй като цял живот съм искал, идвайки от Кърджали, да стана голям художник. Този стимул ме е карал да търся по-големи от мене, по-качествени приятели. Приятели, от които да е в тази среда да дишам въздуха на можещи. Защото аз имах нужда да се науча. И от тогава имам навика да си избирам приятелите, защото това е средата, в която аз искам да бирам. Как започна вашето приятелство, господин Донки? Това е още от преди 89-та година, при всички положения. Спомням си, имаше един период, който обикаляхме по разни галерии, гледахме. Не се виждаме често, но тогава, когато се видим, изпълваме времето със смисъл. Затова тази галерия тук, която е създал, ужасно много ми харесва. Защото в нея този приятел е създал тази интимност, тази истина, тази любов, която трябва да има и към приятелите, и към хората. Затова продължаваме да бъдем такива. Истината в живота ни е част от усещането на сърцето. Да, той е прав. Стари приятели. Отново приятелството е изградено на други неща. Много млад, много изявен, много доказан актьор, филмите, всичко. Аз обичах да седа между тях. Тора аз обичам актьорите, колко да ви е странно. Моето детство мина в гримьорните на Кърджалийския театър. Между артисти, докато моята майка репетираше на сцената. Случайно сме се срещали на различни изложби. Но трябва да кажа, че нашето приятелство започна началото на 90-те години. В един момент в по-малките курсове се оказа, че се е появил преподавател, който много интересно и атрактивно преподава скулптура на изкуствоведите. И аз от по-горен курс се натъкмих, се прилепих към по-малкия курс да чуя и да видя какво се случва там. Нали? Как така нещо по-интересно, а ние не сме го видяли. И тогава всъщност видях, че този преподавател е Вежди Рашидов и че е изпълнено ателието с множество албуми за най-различни световни скулптури. Разговорът вървеше през това, като разбира се, срещите ставаха на най-различни места. Кои са качествата, които най-много цените един с друг? Аз добре следя хората, които се занимават в сферата на културата с позиция. Както в скулптурата завършват 10 човека, един от тях, ако остане, е успех на един курс. Смисъл като скулптур, като име и като доказване. Аделина е от тези марки, което тя не е случайно се наложи да е най-дългогодишният шеф на Софийската градска галерия. Тя имаше един много странен, интересен поглед. Много често в кръчмите си водих студентите, защото като седнеме като приятели, поръчаме си по едно вино и питиеме. И водихме човешки разговор, свободен разговор, спорихме за някои неща. Това беше така най-приятната част, защото тогава се освобождаваха тези деца или тези млади хора от това време. И се отпускаха и по-спокойно си казваха техните позиции. Те също са много важни. Не винаги трябва да се съгласни с преподавателя или с човека, който ги говори, те се отпускат. Защото се опитвах да направим наистина артистични дискусии, човешки дискусии, приемах техните мнения и критики. Влизайки тук, се появи в мен темата за истината и темата за доверието. Нещица, които в това време, в което живеем, за съжаление, ужасно, ужасно много загубихме.
И дори си позволяваме да го изкривяваме и да хвърляме кал по хората, като нямаш право да правиш, защото просто не си ги създал. Но тук и сега, докато говорят те двамата и се вглеждат на всичко, което е направено, значи човек спокойно може да потъне навътре във всяка една скулптура, във всяка една картина, защото в нея има истина и да намериш пътеката на своята душа и на своята емоция. Кога назря момента да откриете галерия? Галерията първо е един подарък, след като приболедувах рака, и това са произведения, които са в периода, когато не можех да търкам бронз, киселини. Идеята дойде от жена ми. Аз не искам тази галерия да е само печеливша. Политиката е да върна, и аз съм се консултирал, много често си говорим с Аделина, че много големи имена останаха някъде във времето. Ще се опитам до край да показвам големите имена. Онези, които като Галин Малакчев, като Найден Петков, да речем, който аз много харесвам. Вера Леткова, една жена, която правеше уникална живопис, страхотна, много я харесвам. Малко се порова в миналото, Симеон Вено, Иван Черното, Иван Кожухаров. Все майстори, големи майстори, всеки по-своему, по своята посока. Но едновременно и няколко големи, съвременни наши живи приятели, художници, пак приятели, защото са талантливи. Акварела ми е при сърце, трудна техника е. Пущаш водата в цвят и тя стихия. Като огън върви, където намери за добре. Ние общото боравиме с една и съща материя. Само изразните средства са различни. Тая душа, в която един художник е има, има го артиста, има го музиканта, композитора. А ние сме заедно. Тази дума напоследък заедно, ние пък не случайно явно седим така. Всичките. Това е разбиране за единение. Струва се, че при нас тази дума единение е много по-сигурно, защото като че ли заедността ни, грижата ни, поправянето на другия, дискутирането, говоренето, радването от това, което си направил, което всичкото е стимули, независимо от коя страна на скалата е това. В това единение има и осъзнатото послание, за което може да не се говори спрямо хората. Хората на духа, както Вазов е казал, хората на духа могат да изведат България на висини. Мисля, че у нас се загубиха думи като уважение към другия. Хората масово почнаха да се стремят, ще го нарека, към силата на деня. Дори приятелствата така се изграждат. Аз се надявам, че възпитанието ще се върне в България, защото какво липсва ни възпитанието, за съжаление. Тя гледа много по-позитивно, отколкото примерно е факт, защото тя деликатно обяснява тия разминавания. Ние си мъчим този човек, който е по-нагоре, да го фанем, да му дърпим килимчето, да дойде тук долу при мен. Защо? Защо това е някаква характеристика на народа ни, която аз дълго време наблюдавам назад във времето. Че такива автори, да кажем, като Вазов, понеже стана въпрос сега и двете му годишни, които имаш. Ето има едно стихотворение, сега се сещам, Ехото се казва, в който казва: скиталец беден по света, аз не намерих никой път душа си да изкажа. Вазов. Да контролираш водата, се оказва така играчка сериозна. Взимам поята, разлива се, не я мъча и отвътре така ми идва. Аз смятам, че получих свежи неща, приятни, мислих, че ще бъда по-черноглед и ще правя черни неща. Тежка ли е директорската порога? Когато решаваш въпросите в името и в интереса на театъра и на колегите си, не е толкова трудно. Театъра, според мен, в момента, в резултат на тези 5 години, е на съвсем друго ниво. Продължавам да не приемам, и това е било част от нашите спорове, за диференцираното отношение към различните театри, включително към Националния театър. Театъра пое своята визия за това как трябва да се развива в тези 5 години, които минаха,
И сега от тук нататък също има визия поне до 24-та година, когато е 120-та годишната националния театър. В момента има едни проекти като театър пред театъра, двете години юбилейните, които бяха за Вазов, предстоят всяка година международни участия на големи режисьори. Ето след месец и половина е първата премиера на Робърт Уилсън. Какво се случва с спектакъла Хъшове в Народния театър? Защото много коментари се чуха по този въпрос. Този човек, който повдигна тази дискусия, си позволи да ме обвини в какво ли не. И си позволявам да го кажа. Иначе, що касаеше мене, нямаше никога да говоря. Но всичко това, в което ме обвини, ето, заклевам се, аз съм си свещеник, всъщност не бива да го правя, но го казвам тук пред всички, пред вашите зрители. Нищо не е верно. Нищо. Второ, този човек, който се отрече от родината си и каза, че България това не е неговата родина, се интересува единствено и само от своите представления. Не се интересува как върви и какво е прави театър. Това не го разбирам. В този живот театър е по-голям от всички нас взети заедно. 4 представления сме направили в различните му жанрове, на които има Вазов. И в този смисъл за този репертуарен театър това е достатъчно. Убеден съм, че тези представления са на високо ниво и като интелигентност, и като изкуство. Можем ли тогава, за да сме напълно ясни и за да ни разберат и зрителите, да кажем каква ще бъде съдбата на Хъшове с две думи? Продължава ли да съществува представлението на сцената или скоро няма да го видим? Може ли аз пак да отговоря? Не искам Хъшове да може да го има, не в този вид. Предложил съм, казал съм. Голяма част от колегите се чувстват вече възрастни за него. То може да бъде в друг вид. Но този театър ще се отиде при него и ще се предложи каква трябва да бъде концепцията и разпределението и така нататък. Скулптурата е малко по-късна, 2-3 години вече след Болиста. Аз се гордея, когато залите на галерията са пълни. Ако искаме нещо да променим, трябва да го променим, почвайки с личния пример, с каузата, която извеждаме, с това, което ще събереме 5 човека и ще го направим заедно. Моите колеги изследват най-различни проблеми на българското изкуство, ровят по архиви, ходят по ателиета, събират творби по библиотеки и включително заедно с телевизията работим за различни филми за нашите художници. И когато дойде един човек в градска галерия, той получава един цялостен продукт, от който ще си излезе научил различни неща. Значи паметта ти дава устоите за съвремието и ти дава отправната цел за бъдещето. Тоест ти да не правиш това, което е правил дядо ти. Аз отправям един призив за обща дейност. Този кръг там, Национална галерия, симфоничен оркестър, Национален театър, Градска художествена галерия. Дайте да го образуваме това като един духовен център. Ако искате да намерим начин на атрактивността за участване на самите тези, които идват там в създаването на изкуство, независимо какво е. Този разговор. Аз завършвам така. Дано тази галерия стане традиция. Това, което опитахме тримата да направим една дискусия, човешки, всеки по-своем, да се превърне част от живота на галерията, защото аз живях във времето, когато имаш тези дискусии. Защо толкова време работя в градска галерия и правим нашите художествени планове, съм оптимист. Ви ми се искало всичко да се получава много по-бързо, някак тази всеобща българска енергия да тръгне в друга посока и то в съзидателна посока. Това място, което е създадено с много любов, нека от него да продължи да стои и това навън. Възможността такова нещо да съществува и сега, и сега, и разбиране за мисия. Един повод за добри срещи. Thank you.
Така се разделяме. Благодарим ви, че бяхте с нас и днес. От целия ни екип, хубава вечер!